Земите на община Разлог са ранен християнски център. Те крият тайни от древността, свързани с различни религиозни ритуали и традиции. На мястото на хилядолетно светилище, още в началото на османското поробване на България, е изградена красива църква. Тя се издига в местност, която преди векове е била място за почитане на божествата от траките. Западно от Разлог, в местността Катарино, се намира църквата Света Екатерина, сгушена между вековни дървета. Легендите разказват, че църквата носи името на мома Катерина, която е убита на това място от турците, поради отказа й да приеме турската вяра. На 24 ноември се почита паметта на светицата. На този празник е традиция жените да не пипат остри предмети, тъй като се смята, че ако се порежат в този ден, раната не заздравява. Света Екатерина е светица, която помага при болести, най-вече на децата. Светицата помага на девойките да открият избранника си. В България има само 3 църкви посветени, носещи името на Света Екатерина – предвестницата на зимата. Смята се, че църквата е построена върху тракийско светилище. Няколко години след като църквата е била построена, тя е била разрушена и от нея не е останало почти нищо. Въпреки това тя е възродена, реставрирана е изцяло и днес тя е такава каквато е била, когато е била издигната от местните майстори зидари, на които е помагало цялото население. През 2006 година община Разлог започва сондажно проучване на терен край града за изграждане на информационен център, но работата е прекратена заради открити останки от стар градеж. Проучването, финансирано от общината, включва както специалисти, така и местни доброволци. Още в началото на разкопките археолозите разкриват стена, която се оказва част от средновековен храм от 12-13 век. Близо до входа му намират множество натрошени стенописи, свидетелстващи за богата украса. Под този храм откриват руините на още по-стар, ранно християнска базилика от 5-6 век, в чието основи е изграден по-късният храм. При проучванията са открити средновековни и антични монети, кръст от 11 век, керамика, както и гробове на деца и възрастни. В 2005-2008 направихме теренни археологически обхождания с археолози от Благоевград под ръководството на Илия Кулов, експедиция Мехомия. Регистрирахме към 240 едни известни от по-рано, други нови намерихме и така обекти, като се направи и електронна регистрация, с която влезаха вече в археологическата карта на Европа и това позволява да работим и още 2 църкви там в този район изследвахме. Бялата църква и Свети Никола. Това е реликвари, средновековен от писаната църква. Тук е имало пантичка и се затваря, ама е счупено от долна страна. Тук се е съхранява или парче от кръста, или костица от светец и така нататък. И се е носило на шията, намерено от гроб на писаната църква. Писана, защото е изографисана. Вписаните един в друг култови обекти, Бялата църква, Свети Никола и Писаната църква, както и артефактите открити на терена, дават основание на археолозите да смятат, че на това място е кипял бурен живот по време на Второто българско царство. Църква Свети Илия е ранно християнска църква, разположена в землището на град Разлог. В близост до нея има останки от езическо светилище. На една от скалите му е издълбан овал с вписан в него кръст. Знак, използван при религиозни ритуали, свързани с слънцето и огъня. Това е олтарна врата от манастир Свети Илия, ранно християнска базилика, 5-6 век. Може да видите тамплиерски кръст от 5 век, къде е 12-13, къде е 5 век. Да дойдат да си видят тамплиерите, откъде им е кръста.
Те си признават, че са взели всичко от катарите, а интересно, че и местността е Катарино, а катарите си признават, че са взели всичко от богомилите, папа Никита там, който им прави тази църква, богомилската, и наричат този кръст още българския кръст. Църквата Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат е обвита в мистика. Посетители от цялата страна идват, за да видят интересните стенописи, както и да вземат вода от лековитото аязмо. Храмът е изографисан през 1614 година, като има съмнение да е много по-стар. Годината на построяване се предполага, че е 1122 през 12 век по времето на Византия. Основният отличителен знак е мраморната плоча, която е намерена тук по средата в храма. На тази плоча е изобразен двуглав орел, символ на Византия, а в долната част е изписана годината 1122. Колкото и малък да е храма, той е с 3-корабна амбразилика, разделен е на 3 коридора. Изцялостно стенописа в този храм, той е нетипичен по сегашния канон, но за наше съжаление тези стенописи остават загадка, защото не са споменати нито школата, нито зографите, които са изографисвали. Основните 2 стенописа, които се намират тук в този храм, това са Преображение и Възкресение Господне, в които всеки казва, че вижда Исус Христос в ракета и в капсула. Това е един вид божественото сияние, изобразено по този начин. Да, действително наподобяват ракета и капсула, но всеки човек го вижда и го тълкува по свой собствен начин. Може да се видят и други нетипични стенописи, като Успение Богородично, как Исус Христос е изобразен, пак по нетипичен начин, стенописа Рождество, където Дева Мария е изобразена пак по този начин, като лодка ли е, капсула ли е. Голяма част от светците тук в този храм са изобразени в цял ръст, с нетипични облекла, нетипичните кръстове, които държат. На северната стена в ляво до олтара се намират и 2 нетипични стенописа, т.е. изографисването на светците войни – Свети Димитър и Свети Георги, не на коне както подобава, а в цял ръст. Нетипично изображението на жени светици, защото са много на брой. Те надвишават 30, трябва да бъдат 4, 6. Изображението на мъжете на светците е 460. Над 490 са стенописите, изографисани тук в този храм на 160 квадратни метра. 12 апостоли над олтара са също изобразени в цял ръст. Храмът не е ограбван, не е опожаряван, не е реставриран. Това, което се вижда всичко, е оригинално и автентично. Храмът е консервиран и т.е. почистен от самите свещи и кандила, които са горели тук, и е сложен лек лак консервант за освежаване. Благодарение на прозорците, които виждате, типа бойници, амбразури, мазгали, храмът поддържа една и съща температура и лятото, и зимата, а отворите в долната част на храма, това са естествени въздуховоди, за да няма влага, да няма мухъл. Това се предполага, че е в основата така добре да са запазени стенописите от постоянната еднаква температура и добрата вентилация.
Легендата разказва, че водата от Аязмото има лечебни свойства, които първи са открили ослепените Самуилови войни. Те са измивали очите си тук, за да облегчат своите болки.